сине, те послушай, стара та си майка, като мама добро джака, сине, ни де няма. Добре дошли в студиото на Радио Добруджа на формация Омай. Първо да ви честитя наградата, която сте получили преди броени дни, и може би е редно да дадем думата в началото на ръководителя, който да каже повече за самата церемония, която се е провела в София, и за наградата, която сте получили. Ами на 30-ти се състоя тази церемония. Става въпрос за вторите годишни фолклорни награди. 11 категории. Глас на годината, албум на годината, за цялостно творчество. Най-различни бяха самите номинации. Формация Омай беше в раздел дуети, трия, квартети и хорове. Ние взехме първа награда. Самата церемония се състоя в София в НДК, Пето студио 1, емблематично за София. Уникална публика, хора свързани с фолклора по един или друг начин, професионалисти, любители, с много добро отношение към всички изпълнители. Ние сме много доволни от самото събитие и от наградата, от признанието. Само да кажа как се определя самата номинация и награда. Има комисия, която определя във всяка номинация по 5 или 6 изпълнители или групи, и след което става с гласуване на зрители и слушатели. Изненадани сме доста, защото нито знаем кой е гласувал, нито коя е самата комисия. Приятно, нали казвам, изненадане, защото една група от Добрич беше забелязана, ние работим от година и половина и вече забелязана, и да имаме такова признание, такъв голям успех. Също искам да спомена и тук, че за глас на годината беше избрана нашата добружанка Калинка Вълчева. Добре, тази награда със сигурност носи след себе си нещо. За вас какво е отговорност, мотивация за надграждане, или кой ще отговори тук? По-скоро мисля, че това, което ще последва, е да бъдем по-мотивирани, да работим повечко. Това, което правим, да ни доставя удоволствие, това удоволствие да се прехвърли на тези, които ще слушат и ще гледат това, което ни правим. Ще се превърне като едно послание от нас към доброто, красотата на фолклора, на българския фолклор. Изцяло ни стимулира тая награда и може би до някъде ни дава така надежда, че сме харесвани, което никак не е малко, и за напред така малко още повече хъс да работим и нови неща да успяваме. Може би към ръководителя, дали тази награда ви амбицира да продължавате в същата линия? Имам предвид същите неща да правите и за напред. Ами ние сме достатъчно мотивирани и амбицирани. Но това, да, както казаха и колежките, повечко ни ангажира, защото вече с малко по-друго око гледат на нас и самите колеги, да ти признаят така от едно много високо ниво. Това задължава и всеки път, когато правиш нещо ново, те искат да видят, дай да видим какво става тук с тази група, на къде отиват, на къде се развиват. Пък и започват да се свиряват часовника с теб. Малко и това е ангажиращо. Така че продължаваме да сме амбицирани и мотивирани. Наградата със сигурност е благодарение на успешния албум, който издадохте вече повече от година, от както той е факт. Какво се случи от излизането му до момента? От излизането на албума до сега не се случват само хубави неща, за които можем да се радваме и да благодарим. Имахме няколко отговорни и от отзивите, които получихме след това, мога да кажа успешни участия. Едно от тях е 24 май в галерията художествената в Добрич. Имахме самостоятелно концерт участие с поетична насоченост. Имахме две участия във Варна на конкурса Славянска прегръдка. Това е един пак поетичен конкурс, в който участват поети от 20 държави, може и повече, не съм сигурна. Там участвахме в
иконната зала на Историческия музей и в община град Варна. Имахме участие, което беше много бурно аплодирано, и понеже беше на площада на 25 септември, там участвахме с един битбоксер, Галин Килаби се води той. Направихме две съвместни парчета и имаше много млади хора. Беше прието изключително с много бурни аплодисменти и Lions Club също доста отговорно участие беше и там. Общо взето все така отговорни неща и хората казват, че сме се справили добре, а ние можем да разчитаме на тяхната преценка, защото като има и следващо, и следващо, и следващо участие, значи сме забелязани, значи имаме успех, имаме върху какво да надграждаме, ние се търсим грешките и да работим върху тях. Мисля, че предстоят още много хубави моменти. Със сигурност музиката, която правите, има възможността да надхвърли границите на страната. Обмисляте ли изяви и за чужбина? Имаме доста, не доста, но няколко такива предложения. За сега са в рамките на така на преговаряне. Говорихме от, може би от няколко месеца, говорим за едно пътуване до Испания. И имаме желанието, защото тая музика мисля, че би се приела както тук в България, така и там, защото тя е на основата на българския фолклор. Аранжиментите са доста интересни и самия факт, че използваме пиано, саксофон, перкуси, малко по в модерен стил, мисля, че би се приело добре. Но трудно се случват нещата с менажирането на всяка вид група, не само като нашата. И имаме предложения за сега, но някакви фестивали, които на този етап не ни устройват. Но вярвам, че и това ще се случи. Както вярвах, че ще стигнем до тази сцена преди няколко дни, така вярвам и занапред, че ще се случат нещата и в чужбина. Може би да попитаме Полина. Знаем, че всички вие сте певици в ансамбъл Добруджа. Какво е различното в работата в тази формация Омай? Няма разлика. Работата е една и съща. Каквото работим в ансамбъл Добруджа, това работим в Омай. Ние сме си колежки от много време. Свикнали сме с тая работа. Ние приемаме като по-различна. Просто квартета е доста по-отговорно, защото са само 4 гласа и най-малкото мръдване от тона се личи. Така че това е по-отговорното в квартета. Всеки трябва да е в кондиция, трябва да е така доста внимателен, концентриран. Може би накрая да попитаме отново ръководителя. В началото заговорихме за това, че повече ангажирани, това ви мотивира повече, но има ли вече нещо готово, което сте подготвили ново след като издадохте този албум? Проекти някакви вече на каква фаза са? Ами мислях да го запазя в това върху което работим в момента. Този път музиката е на Пламен Желев, нашия колега пианиста. Той написа, беше на едно турне в Норвегия и сега разучаваме партии, но ще търсим начин да я запишем и да я представим първо естествено на добричка публика, защото музиката е за нашия камерен оркестър, за момичетата от Томай, има перкусии, брас секция, има много музикални групи, които трябва да участват в този проект. На този етап работим върху това и няколко нови песни така са ми в главата да направим с Омай в стилистиката, в която работим и сме работили до сега. И на финала може би да едно пожелание от вас за слушателите и освен това какво искате да се случи на формация Омай в най-близък план. Пожеланието ни ще, както се започва на всеки една честитка, нека да бъдем живи и здрави и ние, и слушателите на Радио Добруджа. За нас, лично аз си пожелавам много творчески успехи, да продължаваме все напред и нагоре. А на слушателите пожелавам, нека всяко тяхно желание бъде наше пожелание. Бъдете здрави,
бъдете силни, отпивайте от любовта на българския фолклор и неговата сила, която ние ви предоставяме. На вечерието на новата година аз искам да пожелая на моите колежки да сме здрави, да сме много щастливи, да имаме много успехи и във всеки български дом нека да цари здраве, щастие и много късмет. Наистина трябва да бъдем здрави и искам да пожелая на слушателите на Радио Добруджа, Медия Добруджа, да подбират хубавата качествена музика и да прибъдем за напред в годините. На всички слушатели на Радио Добруджа повече хубава музика и да очакват нашите нови записи на формация Омай.